Ariesta Life Science е желан партньор на много земеделски производители. Преди активната сеитбена кампания през есента, продуктите на компанията правят сериозна заявка за конкурентност и то на добра цена. Обеззаразителите са един основен сектор от нашата дейност и ги развиваме още от основаването на фирмата, като ние сме един еталон за фирма, произвеждаща обеззаразители. Имаме обеззаразители на такива модерни активни вещества, като ипконазол, като карбоксилни тирам, но с течение на годините сме се наложили като един златен стандарт за обеззаразяване. В село Байлово в местната кооперация работят изключително с продукти на Ариста. Тази година семената от пшеница са обеззаразили с Ранкона 15ME. Продуктът представлява микроемулсионен концентрат, който прилепва по-финно и достига в по-голяма дълбочина и върху по-голяма повърхност на третираните семена. Ефективен е срещу кореново гниене, снежна плесен, твърда и праховита главня, ленточна болест. Активното вещество ипконазол има контактно и лекуващо действие. Ранкона 15ME гарантира отлична защита по време на покълване и поникване. Тя е много по-безопасна за работа за операторите, също така и за околната среда. Нещо, което нашата фирма се стреми да разработи за в бъдеще. Дозата на приложение на Ранкона 15ME е 100 мл на 100 кг семена. Научното звено от катедра фитопатология към Института за защита на растенията в Костинброд под ръководството на доцент Ценко Въчев проведе пък обширно изследване и доказаха, че ипконазола като активно вещество и като молекула защитава семената от не само регистрираните болести, но от цяла поредица фитопатогени, които съпътстват поникването и покълването на новите пшеничени семена. Ипконазолът в Ранкона 15ME дори и в най-ниски дози има изключително силно действие срещу патогените, причинители на основни болести. Триазол от ново поколение, което е високо ефективно срещу видовете почвени патогени и патогените пренаси с семена на житните култури. Другото уникално в формулацията на Ранкона е нейната микроемулсионна формулация. Това е високо ефективна формулация, която позволява максимално да се покрият семената, като в сравнение с стандартните формулации за третиране на семена, покрива в пъти по-добре семената. Там идва и високата ефикасност на Ранкона 15ME. Ипконазолът действа като защитна бариера. От друга страна, той има лечебно и изкореняващо действие, като предпазва растенията от болести, като навлиза в кълновете на поникващото семе, корените и надземните части. Така осигуряваме защита на младите растения по време на една от най-чувствителните фази от развитието им. Микроемулсията е много по-безопасна за хората, които работят с нея, както и за околната среда. Не предизвиква запрашаване, не се отаява, не оставя остатъчни количества по опаковките и машините, с които се работи. Нашият продукт Ранкона е с уникална формулация микроемулсия, единственият такъв обеззаразител. А пък вече в България с течение на времето започнахме да работиме и предлагаме не само обеззаразители като клас препарати за растителна защита, но и услугата обеззаразяване на семена. Винаги сме разчитали на техните качествени обеззаразители, за да оставят нашите клиенти доволни и в края на годината да получат една добра продукция. Благодарение на малките емулсионни капки се постига по-равномерно разпределение на обеззаразителя, обливане и полепване на семената, като по този начин се постига по-равномерно разпределение на активното вещество.